Да. Мечка, страх, мен не страх. Ветър е много лош. Да го отложиме за утре, а? Защото ветъра и той духа. Те бута. Ти вече му свикна? Не знам, ми бута на мен телефона ветъра. Нема да си човек, ако не те е страх. Дай. Да, не мога да гледам Еми сега. Да, добре. Браво, чакай, сега не мога да гледам. Кака ти се качи успешно. Как е времето там? На 8 метра ли си? На 8 метра ли си, викам? Как е времето? Ветровито, духовито. Бая малко. Нали? Изгледа е страхотен. Само да не духаше ветърте от... бая малко, да. Айде сега обратно. Не знам, тебе ще ми бутне телефона. Не знам какъв запис ще стане, имам чувството, че трепти телефона. Осторожна, девушка. Сега, както вчера ли ще скачаш да дойда аз или по обратния път? Не идвай. Добре. Както ти казах да се спуснеш. Айде, браво! Браво, Наполи! Тук сега парар трябва да натисна, нали?